Учебната година предстои идва периодът на носенето на тежките чанти и раници, с които децата са неразделни през цялата учебна година. Как да предпазим малките от изкривявания, кога да погледнем тяхната стойка и как да се заемем с тях, ако проблемът вече е на лице, ще разберем от нашия гост Марусия Иванова, но при нас вече са и Марина Александрова и нейната прекрасна дъщеря Христина. Здравейте, добро като майка и дъщеря и едно дете, което скоро му предстои да вземе тежката чанта и да отиде на училище. Добре дошли. Добре, здравейте, добре сварили. Да започнем, предлагам от най-малката. Колко е тежка твоята чанта? Много ли тежи? Много. Ти кой клас си? Трети. Трети клас. 3 години вече носиш тежка чанта. Да, и обикновено мама ми я носи. Защото... То даже и мама не може да я носи. Ох, милото то. И мама чак не може. И то мама виждаме колко е тежка, така че според мен чантата е колкото теб. Към Марусия се обръщам, защото тя е специалист и може да ни даде насоки. Тежките раници са голям проблем, не само както виждаме за децата, но и за родителите. Да, абсолютно така е. Това е тема, която се дискутира в началото на всяка учебна година. Задължително, за съжаление, бих казала. Но проблема не опира само до тежката чанта. Това е един комплексен проблем, който засяга множество институции. А в крайна сметка потърпевшите са децата и техните семейства в качеството на родителите им. Не знам какво да кажа. Мина се през много теми, през това да се олекоти хартията, от която се правят тези учебници, през това родителите да избират самата чанта спрямо спецификата на детето, качеството на чантата. Нали, знаем за тези скъпите чанти, които се дърпат. Тип куфърче, да. Които също в крайна сметка показаха своята неефикасност в българска среда. Добре, в крайна сметка, ето това дете е трети клас. 3 години носи тежка чанта. Възможно ли е гърба му да се изкриви и самото тяло и походка да се изкриви? Именно това всеки ден да носи тежка чанта. На нас вече не се е изкривил гърба от това нещо. Малко ще станем да направим една проверка, да. Дали наистина имайте има предвид, че теглото на ученическата чанта не бива да надвишава 10% от теглото на детето. Повече от ясно е, че не може едни деца да бъдат с еднакво тегло, т.е. ние да определим, да фиксираме теглото на тяхната чанта. Но все пак има заложени някакви здравословни граници, с които да речем личните лекари се ориентират относно теглото на детето, респективно на чантата. Аз лично съм мерила чантата на моята дъщеря в 7-ми клас. Теглото на чантата варираше от 10,800 до 12 кг. Като искам да вкарам една скоба, че дъщеря ми не тежеше 100 кг и към днешна дата не тежи толкова. Миналата година премерих чантата на дъщеря ми, която беше в най-лекия ден от програмата ни. Това беше четвъртък и чантата тежеше 10 кг, 280 грама. Какво имаше в тая чанта, за да има 10 кг? Проблемът е, ето това е сега голямата тайна, какво може да има в тази кутия на Пандора, според мен. Това са едни абсолютно излишни за децата пълнежи. Вътре, чисто като информация, информация в учебниците, има толкова много уроци, които дори се повтарят. Има много баластра, има много уроци, които са абсолютно недобре формирани и заемат ужасно много страници в самият учебник. Това сме го проверявали доста, нали, родители сме отделяли внимание и сме казвали, бе, това нещо не го ли дъвчат вече втора, трета, четвърта седмица. Интересното е, че те освен учебника и тетрадката, в която пишете, носят още 3 помагала, които им помагат да доразвият, нали, самия предмет. Трябва ли, според мен, може би хубаво да отпаднат тези, да останат за много домашна употреба? Много е изоставащо. Първо ние може да се сетим, не че при нас, нали, образованието беше свръх, но ти не се сещаш, че ние ходихме с една тетрадка, един буквар, първи клас. След това втори клас имахме съвсем леки неща. Аз лично не си спомням моята майка така да е тътрила чанта постоянно всеки път. Ами дъщеря ми беше първи клас, сега е за втори. В първи клас аз лично не можех да нося чанта. Да. И наистина, 10 тетрадки, да. Помощни тетрадки, по-големите учебници. 1 000 000 помагала, за да се оправдаят харчовете на, нали, на държавата по някакъв начин. Те са напълно излишни. Да не говорим, че в момента вече трябва по интерактивен начин да се обучават децата. И ние имаме един прекрасен българин, освен с лютеницата си и с луканките си, българите трябва да се гордеят с личности. Професор Георги Лозанов, който е създател на сугестопедията, ни дава един страхотен пример как трябва по съвременен начин да се обучават децата. Тези деца, наистина, като се отворят учебниците, то са едни картинки, едни сложноти. Въобще, за какво им е това? В
в момента. Трябва по-съвременно да се гледа. Не може да се носят тези тухли четворки. Така, понеже хващаш раницата, предлагам на Хриси да стане правичка. Да видим как носи, как децата трябва правилно да застанат и каква трябва да бъде стойката. Ето специалиста вече ще ни покаже. Тук е една атлетическа раница. Да покажем стойката, така. Правилната стойка. Добре. На Хриси без чанта. Би ли махнала чанта? Добре, без чанта. Да я сложим тук до мама. Така. Тя е с една прекрасна рокля, която до някаква степен ще скрие това, което бих искала да покажа, но все пак. Първо, миличка, искам погледа напред. Сега, много е важно от устройствата, от които те играят по цял така. Ден, неправилната стойка в училище и така нататък, при децата масово се наблюдава едно изместване на брадичката напред. Тоест, вие ако следите, ще покажа от тази страна линията на ухото, ето го, то трябва да върви на линията на рамото. Виждате ли как при нея има леко изместване на главата да. Напред? Тя го прави несъзнателно и не е виновна за това. Но чантата помага, когато чантата е тежка, тя да върви по този начин. С раменете напред, за да балансира тежестта на чантата и с главата, за да си помага. Да. Това е рефлекс. Да. Когато чантата не е толкова тежка и мускулатурата на детето е достатъчно силна, брадичката се дърпа назад. Като при възрастните, като за двойна брадичка. Раменете се изнасят назад. В този случай се заиграваме с коремната мускулатура, която трябва таза да се премести. Вместо да бъде с коремчето напред, което е нормално, когато детето изпъне рамене назад, а да се премести таза напред и тялото да изглежда в една линия. Ето тя разбра. Тя разбра за какво и говори, но понеже е умно дете, веднага разбра за какво говоря. Браво. Това е нейната правилна стойка. Хайде сега да сложим... Е, да, но на нея не е удобно така. Ето, нали? Не е удобно много така. Е, не е удобно, обаче хайде сега да сложим вече и чантата. Сложи си чантата сега и си представи, че 10 кг. Искахме тази сутрин да напълним чантата, но детето му стана лошо и каза, мамо, аз съм още ваканция. Абсолютно, така, правилно. И вижте как се става. Няма да пълним чантата. Навик. Защото и е тежка чанта. Така ли ходиш по принцип? Вижте, ето така ходиш ли деца? Ето така ходиш. Тя си помага с ръцете. Да не говорим, да че вече стойката на краката се променя и става хиксообразна. Направи това, което обикновено си стоят така учениците, което е изключително вредно и нали, краката на децата започват да се изкривяват, дишането им. Вижте ли къде и отиде и бради на главата. Да. Точно ето за това ви говоря. И сега вижте, тя си помага с ръцете, раменете се и напред, главата е напред, какво очакваме? А кажи, къде те боли обикновено след училище? Да видим, пусни ръцете. След училище... Искате ли да се обърнете? Не знам, може би за колегите ще бъде по-лесно ще бъде към тази камера. Така. Да, а пък тук ще ви следват в профил. Така. Ето хайде, на там, миличка, се обърни. Да се обърнем да сте в профил, точно така, да. Сега, хайде отново, както ти показах преди маничко главата. Да. Назад прибери брадичката. Хубаво стегни. Ето вижте как тя пада просто. Независимо, че чантата не е 10 кг, тя пада. Да. Детето няма рефлекса да му е лека чантата и да застава автоматично в тази, която е чисто физиологичната здравословната позиция. Обикновено след учебен ден детето го боли точно тук кокала средния. Ето, и трябва постоянно да се масажираме, да. Тук, което е изключително е вредно. И това са последствията, за съжаление. Хайде сега, миличка, както преди малко стягаме коремчето, таза напред, стягаме коремчето и таза напред. Тогава, вижте, тя става под напрежение. Под как напрежение. Да обясним това нещо, че не е чантата. Пусни ременцата. Ето, тя няма... За нея чантата вече, нали, тя се стяга и застава така, както да може да носи чантата. Да задържи чантата на гърба. А не така, на както на нея е удобно или е здравословно. За това става въпрос. Нали, хубаво, че тази раница е стегната. И нали, раменцата са тук. Кога сме закъснели? Ето тя е трети клас. Кога трябва да се обърне внимание? Защото очевадно никой не взема мерки за тежките чанти и за съдържанието така. В чантите. Аз лично смятам, че профилактиката на гръбначния стълб трябва да започне в първи клас. Преди детето да е тръгнало на училище. Ще се аргументирам защо. Мисля, че можем да им махнем чантата. Можем, за да ни тежи. Може Хриси да седне. Беше прекрасен модел. Много изпълнителна. Заповядай, Хриси. Масова практика е децата да започнат да се обучават и много-много така засилено да се възложат едни надежди на подготовката в детската градина, в предучилищната група, според която и новата образователна система. Децата трябва да излезнат от предучилищна група, четящи, пишещи на елементарно ниво и сричащи, смятащи до 10. Само че тук има една уловка. Детските градини и предучилищните групи във всяка една детска градина не са оборудвани с чинове, които да отговарят на ръста на децата, така че да отговарят на този образователен процес.
предучилищната група стана задължителна за всички ни. Абсолютно, да. Така. И са ужасни. Тези деца, оттам тръгват всъщност още проблемите. Аз бих се радвала да направите един експеримент, да влезнете в произволна детска градина в София, в страната, без значение, да видите на какви масички седят тези деца и пишат в тези всичките помагала, които започваме ние родителите да купуваме. Те са като още на училище, реално. А реално те седят на едни масички, които по принцип са пригодени за хранене. Те са много-много ниски. Знаем ги тези масички. Децата седят или на колене, или по един абсолютно неправилен начин с коленете навътре, дупето между тях, и те пишат. Значи всички са фокусирани върху това детето да излезе от предучилищна група пишещо и смятащо, но никой не се фокусира върху позицията на тялото на това дете. И когато, не дай си Боже, това дете попадне в първи клас с един възрастен педагог с 30 кусор годишен опит от ерата на соца, да, и тоя педагог започне, бе, деца, изправете се. Ето сега и тя е едно несъзнателно. И ние възрастните се прегърбваме, така, когато, да, седим, но ето и тя в момента. Децата не знаят какво да правят. Ами то така е направено всичко, за съжаление, че това е според мен основната цел, нашите деца да бъдат объркани, а родителите пък се превръщат в едни дойни крави, които, за съжаление, плащаме толкова много такси, платете си учебниците, платете си чиновете, дайте сега пари за ремонт, за това, за това. А никой не обръща внимание на самите деца индивидуално. Ето на мен какво ми прави лошо впечатление. Примерно, никой няма да обърне внимание на Стойка. Никой няма да се замисли за това, че тези деца, ние от една спортна нация се превърнахме в едни кюфтета. Съвсем така простачки се изказвам. Съжалявам, но то си е така. Тези дечица имат два пъти седмично физическо, вместо да имат всеки ден физзарядка. Аз, примерно, искам и апелирам към абсолютно всички родители. Моля ви се, бъдете с будно съзнание. Изисквайте от училището. Примерно, елементарно е физзарядка 20 минути преди да започнат часа тези деца да се раздвижват. Да имат гимнастика. Защото така, както редно трябва да движат ума си, те така трябва да движат и тялото си. Това е една съвкупност, един организъм и не може да пренебрегваме физическата неграмотност. Ето да се обърнем към нея, защото ми е много интересно. Да. Хриси, разкажи ми по физкултура какво правите, защото аз си спомням и по мое време имаше едно такова скатаване от страна на учителите и от страна на учениците, разбира се. Какво правите по физкултура? Ами, само загряваме или... Ама как загрявате? Я ми покажи набързичко как загрявате. Какво правите с ръцете, упражнения, разтягате ли се наистина? Чувстваш ли някаква ободреност така сутрин? Като... Не, толкова. Не. Защо? Обърни се ето натам, за да те виждат всички, които те гледат в момента. Защото почти направим нищо, то е просто... Само се въртите, това, да. После... Да, така, това. Разни такива. И реално това не помага. Ето, Маруси може да каже. Какви упражнения трябва да правят преподавателите, да, педагогите да показват на децата, че да се разтягат сутрин? От първи до четвърти клас учителката е една за всичко, доколкото знам. Така ли е, Хриси? Да. Вашата госпожа, моля да ме извинят сега, учителките със сигурност ще гледа това предаване, мен пък въобще не ме интересува. Вашата госпожа, въпреки че е била в спортно училище, жената вече не може да бъде толкова активна и да бъде на енергийното ниво на едни деца. Истината е, че децата, за да бъдат концентрирани, те трябва физически добре да изразходват своята енергия. Сега има различни деца с различен темперамент и така нататък. И пътя към едно е много индивидуален. Има хиляди школи по спортове и така нататък. Всеки може да запише своето детенце някъде. Но въпросът е, че децата трябва да се чувстват като екип в клас и да съпреживяват моментите си заедно. Заедно да бъдат отбор, заедно да започват деня си с бодрост. Към Маруси искам да се обърна, замисляйки се за физкултурата и за това колко малко време се отделя на нея и колко е качествен на един такъв час. Може ли чрез такъв тип упражнения, именно тази тежест от раниците, неправилната стойка по време на учебния процес, да бъде подобрена във всички поравно? Ето, с един такъв час по физкултура. Аз смятам, че това нещо би могло да се въведе като една добра практика и тук ще вметна нещо, което е отменено от българското образование, аферата на демокрацията. Понеже съм си правила труда да правя фокус групи с учители, начални учители, именно от първи до четвърти клас. Тогава, когато госпожата е една, тя е Господ Бог за всички деца в един клас. Това, което ми споделиха учителите, началните учители, е проблема с тази физ минута, която те са обучавани, че на всеки 20 минути, учебния час е 40 минути. Да. Особено в първи клас, на всеки 10-20 минути трябва да се спира учебния процес, децата да се изправят, да се развъртат китките, лакти, рамене, именно цялата тази мускулатура.
главата, това, което показа тя, и да се развъртят, нали, децата, те са движения, които раздвижат. Застава учителката. Да, защото децата не са привикнали, представете си, едни играещи темпераментни деца, изведнъж се слагат на едни чинове и се казват, вие сега стойте тук, гледайте напред и не мърдите. Няма как да имаме се случи. Имаме проблем. Учителите прекалено много се страхуват в момента да излязат от това, което им се казва. Лично миналата година бях в потрес, когато, нали, в час поръчаха на дъщеря ми да нарисува един портрет на нейното семейство. Тя нарисува абсолютно всички, понеже аз съм така, ние сме разведени, но тя, нали, нарисува, за какво го казвам сега, ще стане ясно. На целия лист нарисува цялото си семейство. И госпожата и каза, ами не, трябва да нарисуваш хората, с които живееш само вкъщи, нали. Което аз бях така потресена и питаха ми, как ти си нарисувал своето семейство. Отидох и попитах учителката, защо така, ми така било спуснато по програма. Ама каква, значи, е тази програма? Учителите трябва да разберат едно нещо. Ние разчитаме на вас. Оставяме си децата на вас. Трябва да имате малко ето тук, просто за да ви, да, разбирате ли, за да опровергаете цялата програма, трябва да я проверявате постоянно. Ако има нещо, примерно, което е вредно, ако намерите камъче в хляба, ще го дадете ли на вашето дете да го изяде? Черно-бяло ли е мисленето на педагозите в България? Абсолютно черно-бяло се получи, да. Черно-бяло мислене, сиво. Не мога, нямам думи, няма как, не се замислят един път, че не може на автоматика да се кара. Да, и в крайна сметка всяко дете е индивидуално и когато едно дете има нужда от повече внимание, хубаво педагога да отдели такова внимание. Родителска среща имаме, минава родителската среща по такъв начин. Сигурна съм, че сега родителите, които гледат, ще бъдат абсолютно съгласни. Ами не е като едно време, наблегнете, вашето дете има нужда от това. Днеска тя направи еди какво си. Идва се и се посреща с общата програма, какви ваканционни дни има и дайте пари за. Да, за съжаление, но не се говори за проблемите, които се случват в класа. Ако не дай си Боже, имаме някакъв проблем, учителите винаги, повечето, голяма част от тях са обидени и огорчени и започват да гудрят на чувства, нали, без да се съобразят с това, че родителят мисли практично за детето си, кое най-полезно. Маруся иска нещо да сподели по... Аз съм съгласна с дамата в качеството си също и аз съм майка на две деца. Но има едно голямо но. За тази ера, която вие говорихте, за физзарядката, за уважението, ангажираността на учителя към децата, съм абсолютно за, но тук има едно голямо но. Ние родителите твърде много започнахме да се мешаме в работата на педагозите и аз лично съм ставала свидетел на това как авторитета на учителя, в крайна сметка децата ни прекарват по-голямата част от деня в училище и ние тук съм съгласна, че даваме децата си на тези хора. Им гласуваме огромно доверие и се надяваме, когато нещо не върви, наистина те да се свържат с нас. Тук включвам и това, децата като влезнат. Изправете се. Разбирате ли, ние като родители, аз по цял ден правя това. Изправете се. Представете си този човек с 28 деца, което според мен е някакво безумие, да казва в рамките на тези 40 минути на всички да прави забележка и в един момент дойде едно дете или една майка да каже, ми вие всъщност не ни учите децата на нищо. Казвам, че се намесихме в процеса и им усложнихме работата. Липсва авторитета на учителя. Той не може да се намеси там, където вижда, че има проблем, да. И отказват да го правят масово, просто защото казват, за парите, които получавам, това, което давам от себе си, това ми е лимита. Повече не мога. А не трябва да говорим, е такава, нали, за стойка, учебен процес, наистина програма. Те са разчекнати между това. Не, че защитавам. Да. Не защитавам никого. Винаги казвам, че има две страни в една ситуация. Така е, съгласен с вас. Тук нещата, има две страни. Губещите са децата, разбирате. За съжаление, да. Много е важно родителите да вървят заедно ръка за ръка с учителя, да се изгради една връзка, която да бъде в полза на децата. И ако утре дъщеря ми направи нещо в училище, аз да разчитам, че учителя ще ми пише, ще ми звънне. И вие ще вземете мерки. Ще вземем заедно мерки, да? Защото по този начин аз ще облегча работата на този педагог. В същото време, класа ще върви добре, детето ми ще има стойка и съм разрешила на учителя, делегирала съм тези права да прави забележки, което факт е много важно. Факт е, че е двупосочно. Имаме една друга случка, много смешна. Звъни ми се, оставяме детето целия ден, нали? Има следобедна занималния. И ето сега вижте, вие и аз и Ина имаме съвсем различно съзнание на съвременни родители. Какво ми се случи? Лично, нали, всеки персонално, да, го разглежда, тук става въпрос за родители, деца и училище. Учителката ми звъни и казва, вашата дъщеря си е забравила тетрадката,
И аз казах, госпожо, пуснете високоговорителя, Кристина, моля ти се, в смисъл, забравила си тетрадката, елате да я вземете. В смисъл, тя се избрала тетрадката, не трябва да бъде на училище, нали? Не трябва тя да бъде на училище, при което аз си казвам, госпожо, по мое време и по ваше време, ако си забравим тетрадката, бивахме наказани. И имаше едно дълго мълчание в слушалката, нали? Госпожата не можа да разбере в началото, че аз не се шегувам. Аз искам наказание и отговорност от детето ми, което си е забравило тетрадката, питайки го 1000 пъти ти подредили си чантата. Нали? Това е моята отговорност, да създам отговорност на детето към училището. И казах веднага да бъде наказано и да напише 20 пъти химна на България. Това ще е достатъчно. Да. Нали? И тя каза, мене за първи път ми се случва такова нещо. Ами, скъпи родители, самоосъзнание, кое е полезно за вашите деца. Създавайте им отговорности. Няма кой да ги научи на това нещо. Те трябва да бъдат отговорни. В крайна сметка не трябва да търсим вината само в педагозите, а и от семейството. Именно това казах и аз, че идва... проблема е комплексен. Разбира се, но всички заедно в повечето случаи тенденцията е такава, че всичко се прави в изгода да се събират пари от родителите. И понеже погледнахме много общо на тема и образование и нашите деца, много ми се иска да се върнем преди да приключим темата в началото на разговора, свързан с чантите, които предстои децата ни да носят през новата учебна година. Има ли значение каква чанта избираме за нашето дете? Ако можем сега да посъветваме родителите, които гледат, има едни, които са тип куфари на колелца, има раници. Кои са тези, които държат гърба изправен? Има едни твърди чанти, които ги носят по-мъничките, като че ли по-големите се срамуват да ги носят? Да, по-големите не биха избрали подобен вид чанта, по-скоро раница. Това, което основното бих искала да обърна внимание, хубаво би било гърба на чантата да бъде твърд. И хубаво би било тази чанта да се носи на двете рамене и да бъде високо горе. Тоест самите презрамки да бъдат стегнати максимално много, така високо, че да бъдат в горната част на гръбначния стълб на детето. Това е избор, който всеки родител преценява сам. Имайте предвид, че и цената на чантата също е от значение. Разбира се. Не всеки може да си позволи тези твърдите, които казахте, които наистина са много добри, но цената им е... Много по-високо, много другите, по-високо за съжаление. От останалите. В крайна сметка всеки сам преценява спрямо възможност. И последен въпрос, кога обаче забелязваме или е късно, кога да обърнем внимание? Ти самата каза още от първи клас, но кога можем ние да забележим, че детето вече има изкривяване и да се обърнем към вас специалистите? Трябва ли да се чака и как да го проверяваме? Дали има изкривяване? Това е признак, може би. Това е признака, да, че нещо се случва. И е първата стъпка, която трябва да се вземат сериозни мерки. Тоест, направление за от личния лекар, за ортопед, специалист, който да каже има ли, няма ли. Защото всяко гръбначно изкривяване започва с една неправилна стойка. Значи родителите трябва много често да потупват по гръбчета на децата само. Си. Има методи за изследване, които са в домашна среда. Детето, колко родители виждат детето си по бельо? Или го къпат, или го слагат, просто го гледат. Знаете ли каква голяма част от родителите, с които работя, идват при мен след морето и казват, абе нещо на плажа го видях, че е криво. Тоест, да. Те го виждат само с дрехи облечени. Те го виждат точно така. Някак си, след като спрем да ги къпем ние като майки, като станат по-големи. Да, и им делегираме тази самостоятелност, ние едва ли не дигаме ръце и казваме, аз не го виждам. Нали, на плажа нещо го видях, че е криво, ама я го вижте вие. Ама добре, като го видим, какво правим. Искам да видите за финал на нашия разговор нещо изключително интересно. Вижте учениците в Китай. За да не се прегърват, виждате ли какво имат пред очите си? Yeah. Някакъв вид, как се казва, метална пръчка, която ги ограничава, за да не се навеждат. Ами, вижте сега, това изглежда физическо, изглежда отвратително, изглежда, но всъщност не подценявайте великият китайски народ. Там криви няма. Но там има и спортна култура. Има спортна култура. Хората, които ходят на работа, дори имат традицията да излизат и да правят елементарни неща и елементарни упражнения. И те много се водят... смисъл, може да се вземе добро нещо от всяка една образователна система по света. Не казвам, че нашата е най-лоша, с изключение на последната изцепка, нали, на Министерство на културата с черно-белите учебници, които ние всички сме в потрес, не за друго, ами защото ни дават избор как ще умрете, с газ или с електричество. Нали? До там се стига изборът. А не искате ли да учите еди как си или еди какво си, но китайци
китайците наистина имат адска физическа подготовка и култура. На моменти може да ни изглежда, понеже ние сме доста разглезани европейците жестоко, но това наистина е все пак люлката на цивилизацията, част от... Хриси, изправи се. Чакай, че аз я гледам през цялото време. Аз постоянно обаче го повтарям и тя е толкова своя нарадна, че не чува. Твоите съученици, така ли, как седите в училище и удобни ли са ти чиновете, на които седите? Той има седал, има облегалка. Да, но ние обикновено не я използваме. Наистина, аз мисля, че може, да се измисли. Да, защото чина ни е... Вижте, тук има една голяма уловка. Помните ли, на мен лично са ми го повтарили в първи клас многократно. Две педи. Да. Да, две педи. Значи, когато детето така седне на бюрото, на чина, без значение, детето сяда, лактите са на бюрото, слага свои две педи. Да. Това е височината, от която беше детето трябва да пише. Тази ръчичка, цялата начина, така че да може да държи учебника, тетрадката и с пръстче да посочва. Тук да пише. Изисква се движение от китка. А не това. И не лягането по масата, Тук, между другото, мина една много хубава снимка, която е много показателна как не бива да се седи. Нещо, което срещам като казус много често в работата си. И детето, тази снимка е много реална. От детска градина, детето е с кръчетата настрани. Да. Така. И понеже ми, това създава сериозен проблем, не само в стойката и в гръбнака. Може би е хубаво да се изисква от самите... И трябва да има такова съвет, родителски съвет, ама не такъв фалшив, както сега се опитаха да го въведат, а да има истински родителски съвет, които родителите да апелират за нещо, което им е направило впечатление, че не е наред в учебната система. И ето, примерно, аз бих искала да идва един специалист в училище като вас и да изнася една такава, един учебен час, в който да обяснява на децата защо не трябва да се суди така. Защото нашите деца, те са интерактивни, те имат нужда от филмчета, от стимулация, от подкрепа, браво, ето, виж как се изправи, виждаш ли, така е ти си по-грацилна, по-красива и нали, няма да получиме това коремче от неправилна стойка, нашето дишане ще се оправи и тогава ще имаме повече енергия. Това е, трябва да присъстват такива хора като вас, просто трябва да обикалят по училищата постоянно. Точно поне... така е да стимулира децата да го правят да, точно с поощрение, но показвайки им, разбира се, под игрова форма. Както е сугестопедията, да не прочетете тази листовка, ами ето, покажете. Има и още как... нещо. Вие правите постоянно забележка, изправи се, изправи се, но когато мускулатурата на детето е слаба, то не може да поддържа тази позиция. Да, така е. Значи, когато детето започне да изгражда мускулатурата, то говорим за корсета. Мускулният корсет, който опасва тялото, който държи органите вътрешните, поддържа гръбнака изправен. Това нещо се случва с лекота. Да, детето може да го контролира с лекота. Когато обаче детето няма тази мускулатура по хикс причини, бързо израстване, това нещо вече се нарушава като стойка. Точно, мисля, че темата така беше много полезна според мен за нашите зрители. Ще продължим тази тема и малко преди старта на учебната година. Аз ти пожелавам много успех през тази учебна година и по-лека раница, ако може, но да не забравяш тетрадките и учебниците, както мама сподели, че се е случвало. Благодаря ви за това гостуване. Надявам се да сме били полезни.